Някаква невероятна сила има това знаме над българските опълченци. За него те са готови до един да измрат. На 18 май стар стил 6 май 1877 година в Плоещ сформираното към руската армия българско опълчение получава бойното си знаме, на което е отредено да стане символ на националното ни освобождение. В нашата история то е известно като Самарското знаме, по името на руския град, в който е ушито. По инициатива на жителите на Самара, знамето е извезено от монахините на местния девически манастир като дар за участниците в Априлската епопея от 1876. От едната страна е изрисувано копие на почутата чудотворна атонска икона на Света Богородица от Иверския манастир. От другата са образите на славянобългарските просветители Кирил и Методий, смятани за небесни покровители на славянството. Поради скорошния разгром на Априлското въстание, Самарското знаме така и не стига до българските земи. На следващата година, при обявяването на руско-турската война, специална делегация от Самара отнася знамето като дар за българските опълченци в румънския град Плоещ, където те квартируват преди настъплението. Освещаването извършват дружинните свещеници Петко Драганов и архимандрит Амфилохий. Лично великият княз Николай Николаевич, главнокомандващ Дунавската армия, връчва знамето на командира на трета дружина, подполковник Калитин. А стария воевода, дядо Цеко Петков, който е сред присъстващите на богослужението българи, го благославя с думите: да помогне Бог на това свято знаме да премине от край до край нещастната българска земя. Всичко нечисто, поганско и зло да бяга от страх пред него, а подире му да настане траен мир и благоденствие. На следващия ден, 19 май, българските опълченци полагат клетва пред Самарското знаме, което става техен боен символ. Първите дружини са сформирани от български доброволци, участници в Сръбско-турската война от 1876, от участници в Априлското въстание и бивши четници. При навлизането на руската армия в български земи, броят на опълченците бързо нараства от 7000 на 12400 души. В дружините постъпват мъже от цялото българско землище на Балканите. Самарското знаме е свидетел на драматичните боеве при Стара Загора през лятото на 1877. В едно от най-тежките сражения, това на 19 юли, само за един ден в защита на знамето загиват 4 знаменосци. Най-накрая със светинята в ръка загива и подполковник Павел Калитин, командир на трета опълченска дружина. Но Самарското знаме остава в български ръце. След освобождението то е дадено като бойно знаме на Самоковска пеша дружина номер 3 и е в строя в продължение на 3 години и половина, до август 1881, когато младата българска армия получава първите си официални бойни знамена. Самарското знаме е поставено в знаменната зала на двореца в София и се съхранява там до 1946, когато е предадено на Военно-историческия музей. Днес това, което е оцеляло от светинята, символ на българското освобождение, се пази при специален режим в музейния фонд. Самарското знаме има 6 копия. Едно от тях е дарено в Зографския манастир на Атон. Всяка година едно от копията на Самарското знаме предвожда знамената светини на българската бойна слава на тържествата в чест на 3 март, на Великия Богоявленски водосвет и на Гергьовския парад.